2025 година. В сърцето на Пловдив звъни училищен звънец. Едно обикновено утро в едно необикновено училище. Основно училище Екзарх Антим I. 95 години от корените на миналото към върховете на бъдещето. Почти цяло столетие от първата учебна година. Днес идентичността на училището се съхранява чрез традициите на богатия училищен живот, опита и новаторството. Вече 95 години историята на училището продължава да се пише с любов, труд и устрем. И ние, учениците, оставяме своя значим отпечатък във времето. Днес, тук и сега, в нашето малко, но модерно, уютно и пълно с живот училище. Всяко утро започва с усмивки и нови възможности. В коридорите винаги има някакво жужене, смях, разговори, шумолене на стъпки, които не те напрягат, а ти създават чувство на удобство и сигурност. Всичко това ни кара да се чувстваме част от нещо хубаво, което те подкрепя и ти дава вдъхновение да крачиш смело напред. Всичко започва през далечната 1929 година. На територията между Бунарджика и Джандентепе възниква нов квартал, а с него и необходимостта от училищна сграда. Така се ражда едно училище с име, носещо величие и отговорност. На 7 октомври 1930 година отваря врати Народно първоначално училище Антим I с 6 паралелки, 325 ученици и 5 учители. Една сграда, малко ученици, един купнеж за знания, но с голяма мечта – да промени хиляди животи. След 1939 година светът стремглаво върви към война. В края на 1943 година училищната сграда е взета за ползване от 2-та дивизионна болница. Въпреки ситуацията, учителите не се отказват от своя дълг да обучават и продължават занятията по домовете на учениците или в училищата в селата. Някъде единично, някъде групово. Задават им уроци и домашни работи, както и наставление за възпитано държание и за защита от въздушно нападение. Така учителите остават верни на своята мисия – да ограмотяват, да учат и да възпитават българските деца. Учебните занятия в сградата на училището са възстановени в края на септември 1944 година. През учебната 1950-1951 година училището се трансформира от Народно първоначално училище в Народно основно училище и се преименува на Александър Димитров Сашо. До 18 април 1991 година на училището е възстановено името Антим I, а от 13 април 2009 е определено името Екзарх Антим I. Днес, в 2025 година, училището гледа напред с обновена и модернизирана сграда и физкултурен салон. Образователната среда е подкрепяща, благоприятна, приобщаваща и мотивираща за над 550 ученици и 45 учители. Коридорите и стаите са топли и светли, с красиви детайли в тях, фототапети с вплетени интересни мисли и утвърждаващи послания, които носят свежест и те карат да се замислиш за себе си, за бъдещето, за планетата Земя. С годините училището расте, променя се, модернизира се, но запазва най-ценното – духа на знанието, уважението и човечността. Коридорите винаги са пълни с енергия и живот,
А в класните стаи обучението се среща с любопитството и мечтите. В училище има малки кътчета, където можем да се осамотим, за да учим, да уменим опити, преживявания или просто да помечтаем. Училището е като голямо семейство, където учителите с любов ни водят през предизвикателствата, а приятелите ни подкрепят в трудните моменти. Днес основно училище Екзарх Антим I е иновативно училище с визия за бъдещето. За да може ученикът да проектира знанията си в умения и да свързва цели и решения в практическия си живот, училището променя организацията на обучение, методите на преподаване, обучителните материали. Създава възможност на учениците с различни стилове на учене да учат пълноценно чрез правене, изследване и преживяване. Учителите са въвлечени в професионален диалог. Планират съвместно, преподават и оценяват с фокус, разбиране и трансфер на знания и умения. Всеки ден в класните стаи учителите не просто ни предават знания, те изграждат характери и ни подготвят не само за изпити, но и за живота, с ценности, с критично мислене и с уважение към знанието. Няма съмнение, че тук в този учебен пейзаж всяко дете е почувствало какво означава принадлежност и общност. От свободата да избере и работи с Монтесори материал, през учебните проекти по интегративен учебен предмет научна палитра, до учене, комуникация и сътрудничество в сигурна и безопасна дигитална среда по модела 1:1. Монтесори учебната среда е подредено, спокойно и вдъхновяващо пространство с правила, ред и естествени материали, където всяко дете се чувства свободно да изследва, учи и расте със собствено темпо. Внимателно подбрани учебни ресурси приканват към откривателство, а атмосферата насърчава самостоятелност, уважение, грижа и отговорност у всеки ученик. Това не е просто класна стая. Това е свят, в който учениците развиват своята вътрешна мотивация и изграждат основите на увереност, независимост за цял живот. Основно училище Екзарх Антим I е училище с безброй мечти, възможности и пътища. Тук всеки урок е шанс да се отвори нов свят, чрез изследователски въпроси, обучение базирано на проекти, концепциите за активно преподаване и учене. Проблемите и предизвикателствата, които учителите отправят към учениците в интегративния учебен предмет научна палитра, ги провокира да търсят нови научни обяснения на явления и процеси от естествения свят. Така учениците развиват умения за изследване, критичен анализ, творческо мислене и креативни решения. Всичко това прави ученето достъпно, а учениците активни и отговорни към обучението си. В деня на дигиталното обучение, 20 февруари, през 2022 година, нашето училище бе приветствано с добре дошли в общността на Google референтните училища. С дигиталните уроци по модела на обучение 1:1, учениците не само учат, те мислят, създават, мечтаят, самостоятелно или в сътрудничество, но с автономност и независимост. Съвременните инструменти на Google Workspace за образованието, индивидуалните устройства за учениците и дигиталната среда за училището са само част от нещата, които превръщат преподаването и ученето в интересно и стимулиращо образование. Тук научих как да бъда смела, как да работя в екип, как да вярвам в себе си. Защото нашите учители са наши консултанти, ментори и съизследователи. Те ни мотивират да работим в екип,
насърчават вътрешната ни самодисциплина и развиват уменията ни, академичните знания да прилагаме в практически и житейски ситуации. Основно училище Екзарх Антим I, град Пловдив, е училище с дух, където традициите вдъхновяват бъдещето. Със здрави корени в българската култура и образование. Тук се възпитават ценности, като уважение, отговорност, стремеж към знание и към усъвършенстване. Ценностите от миналото остават завинаги вплетени в духа на училищната общност. Традициите в празниците и делниците на училищният ни живот продължават. Освен традиционните елементи, които съпътстват всяко важно училищно събитие, нашето училище има своя собствена символика, която го отличава и обединява. Имаме училищен химн, в който звучи духът на нашето общо дело. Знаме, което развява гордостта ни. Лого, в което са вплетени нашите стремежи, и униформа, която ни напомня, че макар различни, сме част от едно цяло. Патронният празник, тържествата, музикалните изяви, театралните постановки и спортните празници. Всичко това създава общност, в която всеки един от нас намира своето място. Така традициите оживяват. Не само в ритуалите, но и в усещането за принадлежност, което носим всеки ден. В сърцето на училището живее новаторството. Съвременни методи, дигитална среда и творчески подходи подготвят децата за света на утрешния ден. Това е мястото, където историята среща бъдещето. А всяко дете е насърчено да мечтае, да създава и да расте с увереност. Ежегодно училището ни се превръща в сцена на гордост, вълнение и заслужено признание. Под светлината на прожекторите, сред аплодисментите на учители, ученици и родители, блестят не само медалите и грамотите, а и усмивките на онези, които са дали най-доброто от себе си. Ученици, учители, заместник-директори и директор. Наградите, символ на труд, постоянство и вдъхновение, не са просто признание, а доказателство, че усилията имат смисъл, че талантът намира своя път и че всяко старание е забелязано. През годините училището се е променяло, но остава един от най-важните стълбове в изграждането на личности.